Като казваш славата, славата е нещо много хубаво, но има и тъмна страна. Ти видя ли и тази тъмна страна? Докосна ли се до нея и тя промени ли те по някакъв начин? Разбира се, цената на славата е така доста, как да кажа, тежка, висока. По-скоро имаш доста лишения от личния живот определено, защото ти попадаш в един водовъртеж, който те увлича и ти нямаш време да се обърнеш. Или аз не съм имала времето, като всички мои колеги ходиха по заведение и имаха такъв период да се наживеят, както го казват. Да. Нали, което много съм съжалявала и ми е било мъчно, мога да кажа. Имала съм моменти, които съм изпадала в депресия, защото съм искала да бъда като другите, без да ме оглеждат от всякъде, защото идва един момент, в който едно пазаруване, едно пиене на кафе става бизнес. Ти нямаш спокойствие, гледан си под лупа, после имат папараци, следи ти се личния живот. И всичко това в един момент започва да дотягва и да те депресира. Но аз намерих път да се така откъсна от депресията, намирам време за себе си и за приятели, които не са в този спорт, за да мога да се обогатявам духовно. Или много често идвах нелегално в България, където се скривах така в Родопите, в хотела на един мой приятел, на който съм много благодарна и на който дължа връщането си в България, защото той дойде в Германия да ме призове да дойда тук. Тъй като аз бях много разочарована, че не можах да стартирам от България, да си осъществя целите, а трябваше да отивам в друга страна да си доказвам. Това е много малко отклонение, разбира се, от въпроса, но държа да го кажа. Така че много хора си мислят и съм чувала да си казват, тя Дейзи ще живее живота, обиколи целия свят, в най-гледаните предавания по света беше така. Но никой не знае или малко хора знаят каква е цената на славата, колко труд, колко дисциплина, колко всеотдайност и лишения се крият за всичко това. Ти си в един друг свят, който е изолиран от нормалния начин на живот, защото пък бокс е индивидуален спорт, ти живееш с тактиката на твоя противник. Една подготовка за световна титла трае около 2 месеца. Това е един дълъг период от време, в който ти си откъснат от света, живееш в собствен свят. И аз мисля, че живота на боксьора е много индивидуален. Ти се намираш сред толкова много хора, фенове, обаче се чувстваш всъщност сам. Всъщност си самотен. Да, да, точно така. Тъжно, не мога. Спомена преди маничко папараците и не мога да не те попитам. У нас папараците те първа се раждат, за сметка на това жълтата преса набира скорост и въобще не интересува има ли снимки, за да потвърди това, което е написано и пък още по-малко дали е вярно това, което е написано. Случва ли се подобно нещо в Германия или в Америка? За теб излизали ли са материали, които нямат нищо общо с действителността и са абсолютна лъжа? Разбира се, това навсякъде принадлежи към шоу-бизнеса. Разликата е такава, че в Америка, в Германия всичко принадлежи под контрол и хората можеш да ги съдиш, ако преталят с лъжите. Докато все още в България не е стигнало до това ниво, безнаказано се твори, но мисля, че един ден и тук ще стане така, че ще има някакъв контрол на това, което се говори и се пише. Определено мога да кажа, че с течение на годините, благодарение на мои приятели, които помогнаха тук в пресата, на моите познанства също с хора от пресата, мисля, че така хубаво ниво за сега се предава на това, което съм постигнала, което съм казала. Аз не мога все още да се оплача, че така жълтите вестници, не искам да ги провокирам, да нямаме проблем. Да са писали нещо. Така забелязвам с голяма гордост респекта на хората от това, което съм постигнала и дори понякога се очудвам, защото не съм свикнала или не съм имала времето да се насладя на това. Така че много е хубаво, че българина се научава да цени това, което са постигнали. Мисля, че има и други българи, които са постигнали така доста на високо ниво.
Много пъти говорим кариера. В нашето предаване за това, че някак си не си ценим достатъчно звездите, трябва да е така, дано да се учим на това и дано вече да сме започнали да уважаваме хора като теб, хора, които са постигнали с много усилия завидни успехи, които са успехи и за България, така че няма как да не ги ценим. Редно е да се ценят. В началото си работила само с мъже, с паринг партньори. Това не те ли затрудни, когато излезе срещу жена? Не се ли играе по различен начин? Не играят ли жените бокс? По принцип жените играят по-различно, но тъй като нямаше жени, които да тренират по това време, което аз започна така спорт, които да са добри, аз тренирах се с мъже и на това ме улесни, това не ми създаде проблеми, защото все пак един обигран боксьор, един мъж, той може да контролира ударите си и тогава рефлексите ми на мен се подобряваха, също тактиката. Нали, това тактиката да пренесе... точно не знам дали е подходяща, когато си срещу мъж. Мисли си, че жените са малко по-коварни, ако мога да кажа, на ринга. Не е ли така? Определено не е така, защото, както казах, бокс е интелигентен спорт и целта е да се научиш да мислиш. За мен не е важно да побеждаваш. Бокса не е получаване и приемане на удари, а тактика и стратегия. И всъщност, колкото по-добър спаринг партньор имаш, толкова по-добре си доказваш в ринга. Толкова по-добре започваш да разбираш бокса. Разбира се, моят треньор в Германия, Михаил Тим, той е против аз да играя, да имам спаринг с мъже, защото все пак получават се рефлекси или в процес на работа може да се получи някоя травмичка, да си спуснат нерви, така, нали, при размяна на удари. Но най-добрата комбинация, всъщност това, което аз правя, е комбинация между мъже и жени. И сега играя от време на време с мъже спаринг, не за да доминирам, а за да се усъвършенствам. Но повече играя с жени спаринг, идват различни спаринг партньорки от цял свят и по този начин мисля, че се създават много добри контакти. Има ли разлика между ръкавици за тренировка и такива, които се ползват на състезание? И тези какви са, които си ни донесла? Има разлика. Това са от последния ми матч, който беше средата на ноември. Аз си защитих титлата, завърши с нокаут в четвъртия рунд. И тук съм донесла ръкавиците от последния ми матч, с които аз се боксирах на ринга. С тези ръкавици може да се тренира, но по принцип, когато аз играя спаринг, тогава те са по-големи, с цел да не се получават травми, когато играя с партньори и тренирам за матч. Всъщност това са 8 унци ръкавици, а когато аз играя спаринг и тренирам са 14 унци, които са малко по-големи. А това са от последния ми матч. Това са си оригинални боксови ръкавици. Колко пъти си играла с тях? Само последния матч ли? Ами да, защото за всеки матч ми дават нови ръкавици, те се утвърдяват от комисия, преглеждат се. Сложна работа. И за това за всеки боксов матч аз получавам нови ръкавици. Когато замина за Германия, беше ли убедена, че ще станеш световен шампион? Имаше ли усещането? Разбира се, че бях убедена. Даже мога да разкажа една много интересна история с един мой приятел, който също има успехи в Америка. Той е музикант, той е певец, човекът глас, Красимир Аврамов. Красимир Аврамов, да. С който имаме много интересна история, която бих искала да кажа от този период, когато аз живеех с мечти да ставам световна шампионка. Тогава в този период Краси живееше с мечти да става певец. А всъщност, както знаете, той е завършил ВИТИС, занимавал се с майм, с пантомима. Сетих се думата как беше. Така. И тогава аз му казах така. Краси, когато аз стана световна шампионка, тогава ти ще напишеш песен за мен, с която да ме пази и да излизам на ринга. Която да бъде моя дух, да бъде моята протекция и да ме накара да се концентрирам. Тогава Краси също каза, да, Дейзи, и почна да наника една песничка, която днес му е в албума и се казва Гордостта на величета. И наистина, след 7 години, нашите мечти станаха реалност и аз с тази песен излизах на моите първи защити на световната титла. Значи, аз бях убедена, когато бях тук в сивотата и мечтите всички ми се смееха, че ще стана световна шампионка и че ще излезна на музиката на Краси Аврамов. И наистина тези мечти станаха реалност. Краси стана певец,
в момента дори сега ме е канен на Оскарите, ще пее там. Бях на негови концерти в Лос-Анджелес. Той прославя също България. Мисля, че тук ще има концерт май месец. Така че ето това е едно доказателство, че аз бях убедена... Че човек е голям, колкото са големи мечтите му. Да. И така че да мечтаем смело. Сега една реклама и продължаваме след това.